В музея Катерината къща, наричан още къщата на Килимарката, се намира единствената у нас жива колекция с растения за багрене. Представенето на обновената етнографска експозиция в Катерината къща е част от програмата на 6-я фестивал на Чипровския килим. Експозицията включва представяне на традиционна чипровска сватба от края на 19-ти и началото на 20-ти век, един старинен обичай в Чипровци на светеца покровител, който е много характерен, много архаичен и запазен до днес в Чипровци. Представяме и градски бит, защото на границата на двете столетия, 19-то и 20-то, в годините на Третото българско царство, чипровските търговци на килими пътуват много в Европа, те продават в Европа и участват в международните изложения в Лиеж, Париж, Брюксел, Лондон, връщайки се оттам с златни медали и почетни грамоти. След ремонт етнографския музей е обновен, като една от новостите в него е винганска стая. Стаята е изцяло заведена с дарени предмети от наследниците на старите чипровски родове от Винга. В музея също така може да се видят традиционните за района носии и още много предмети от селския и градския бит на населението. Ще видите една жена облечена в празнична носия от Винга, една стая, която присъстват броениците, молитвените, един стар молитвеник, леглата, гардероба, в който могат да се видят празнични мъжки и женски носии от Винга и един мил жест към чипровци, от което те са тръгнали, защото и до днес във Винга се разказват спомени за едно приказно място далеч в планината, наречено Чипровци, откъдето са тръгнали предците им. Етнографския музей Катеринина къща в Чипровци е посветен на материалната култура на троаците, малка етнографска група, към която принадлежи и местното население.